Добър ден. О, здрасти. Как е? Добре. Колко време ще трябваш още? Не знам. Батерии. За сега имам батерия, аз за това успявам. Акумулаторката. Да. Добре. От време на време, само че ми се прецака акумулатор, трябва да го сложа в ток и тогава пак как се ресетва. Добре. Че ми се развали копчето. Някакъв план програма, ако искаш за такова. Да сложим ли по-стрим в това? В Fox News. Както аз... Те знае, лъчо го виждам. Ето го там, да. Сега ще му падне батерията. Да, аз имам, ето сега съм на 60%. Добре, значи ще стримваш, така ли? Да, за сега. Добре. Значи слагаме твоя стрим в News. Добре. Окей. Така правим. И аз такова? Да. Кажи. Дай един... Аз имам ли ти телефон? Не, мисля, че го нямаш. Да, чакай. Дай, напиши го, чакай. Дай. Ало? Ей, Чичон, запомних, ай! Отпред има хора, някои се опитват и на Раковски. От другата страна. Още не съм бил там. И така, сутринта не знам дали видя, задържаха Найо за малко. Найо Цицин. Влезе за загреженията с усмирителна риза и маска на Волен Сидеров и го арестува полицията, го закара в будката зад Народното събрание. Там 20-30 минути го проверяваха. Писаха му акт и така. Целта му беше да има кадри на полицията как арестува Волен Сидеров в усмирителна риза. Да. Даже си го сложи. Супер. Добре. Ако има нещо, аз не съм пред парламента, пиши ми SMS или каквото искаш. Добре. WhatsApp имам и Viber и всичко. Супер, добре. Така че няма. Айде. Аз къде се намирам в момента, снимайте тротуара, аз с какво нарушавам граждански права.
Не, аз казвам не вие. Вие не ме разбирате. Полицията, да. Казвам, че полицията, да, няма да се да ви обяснява, виждате нещо, като ми казвате бюрето, така нататък, вие се обърнахте и ми казахте, ти така мога да говориш на майка си. Аз не бих Той на майка си не говори така, аз съм сигурен. Медията на мафията! Медията на мафията! Има достойни деца, които дадоха оставката и напуснаха, да. Имаха достойни журналисти, които напуснаха. И кои? Не съм си ги записал за един. Аз ще нямам. Значи вие говорите за телефон. Мене не е ясно, че ще... Защо не прави миналата година? Защо не живееш в Царевци миналата година? Кажете ми. Нямаше кинтите ги няма. Зелено е, айде да пресичаме, зелено е. Зелено е, зелено е. Леко! Не е зелено. Пресичаме! Ама и правителството продължава ама човек работи, ама и уrekарски работи, и комисия работи. А защо не работи? Ама тук да протести има. Аз снимам горе, ама какво снимам горе? Ама човек, аз да си помня пътекале. Ама аз не него ще пляса, който и последен да прави всички ги не трябва. Няма никого, няма няма такова. Законът е ние, но Ей сега. Вашите граждани политици, нека да минат. Барето, курво, барето!